И какво става, хора? В днешното видео ще ви накарам да познавате фалшиви и реални карти. Ако може да познаете коя карта е тази, може да я видите в това клипче, където заснимах как отварям 2 пакетчета карти. Сега с тази карта ще ни помогне, като ви покажа фейк карти в сравнение с нея. Така, първото нещо в фейк карта. Сега ще ви покажа една фейк карта. Например, фейк карта като ето тази фейк карта. Както виждате, вижте разликата каква е. Не ви ли се струва, че тази е по-голяма от тази? И отдалече се вижда. Ето така изглежда така. И гледайте само. Ако натиснете и видите как да различавате фейк карта, вижте как се очертава. Това означава, че е фейк. Пълен фейк е тази карта. А тази е реална и много красива карта. И ви предлагам да ви се падне, ако искате да видите как съм я получил с много късмет. Защото другото видео получих толкова много късмет, за което много се радвам поне. И тази карта изглежда, че беше почти най-ценната. Онзи таралеж беше най-ценната. Сега, следващото нещо, както да ги познавате. Ето тази карта на Зеландзента, която е фалшива. Очертанието. Очертанието и цветът. Гледайте колко по-тъмен цвят има оригиналната карта, отколкото този цвят. Дори трябва да гледате и по това колко малка е силата. Гледайте само на тази карта колко е малка силата, а на тази колко е голяма. И да преминаваме към втората част, която трябва да ви кажа, е да ги познавате по това с пакетчетата или както ги отваряте, трябва първо да има ето такава карта. Ако няма карта, пълен фейк. И да ги различавате по цените. 10-11 лева струва едно такова пакет, което отваря вчера в YouTube. И запомнете, така може да различавате фалшиви карти. Аз съм Матей, 354. Но искам да ви е харесало видеото и да се абонирате за канала и харесайте видеото и дано да ви харесат това, което съм ви казал. Така ще научите много неща за фейк картите и оттам се научава най-много. Чао!